участници, уважаеми колеги, дами и господа, добре дошли в гостоприемна Добруджа и в град Добрич. Вие преминете през 5 етапа, за да достигнете до тези финали. Вярвам, че ще дадете всичко от себе си, за да покажете добри игри, силна воля за победа, в която ще тържествува ферплея. Нека да направим тези игри един незабравим спомен за вас и добри приятелства между вас. Само преди 2 седмици, уважаеми ученици, тук в зала Русалка се проведе финалната среща между отборите на Локомотив Варна и Добруджа, град Добрич. Пожелавам ви и на вас да достигнете до финали в мъжките отбори и с радост да си спомняте за финалите на ученическите игри, когато сте играли тук в зала Русалка. Пожелавам ви успех и нека да победи най-добрия отбор. Откривам 36-те ученически игри по хандбал, юноши 8-10 клас в град Добрич. Успех! Съобразно ученическия план бяха изтеглени изпитите по-назад за 7 клас и това за това малко закъсняха състезанията, наистина за първи път са по-късно. Това не пречи да провеждането. Тук са събрани 6 най-добрите отбора в България. Нас не представлява езикова гимназия Гео Милев, която за първи път е на финал по хандбал. Какви са ни шансовете? Не знаем и не познаем и другите отбори. Миналата година финала беше също в Добрич, но нито един отбор от миналата година не е участник. Надявам се да са им добри шансовете. Кой са с най-големи шансове? Казахте, че не ги познавате, но все пак. Кой са с най-големи шансове да спечели тези финали? На клубно ниво най-добрия отбор е Горна Оряховица. Ако целият клубен отбор е в училището, в което представя, мисля, че те ще имат най-големи шансове. Тази година получихте висока оценка за организацията на финалите. Предполагам, че до година отново ще ви бъдат поверявани такива. Силно го желаем, защото наистина става един празник тук. Оживява се града, идват много деца, които никога не са посещали нашия град и всичко е много добре. Уважаваме! Уважаваме! Уважаваме и поздравяваме противника! Уважаваме и поздравяваме противника! Да покажем най-доброто от себе си! Да приемаме загубата достойно! Да не оспорваме съдийските решения! Да се състезаваме в духа на ферплей! Да останем приятели! Обещаваме!